Оле. До... Да? До... Здравейте. Здравейте. Извинявайте, че ви притеснявам, но от колата ви излиза дим. Нашата кола е тук. Имам предвид колата, с която дойдохте тази сутрин. Номер СА 2667 не се чете. Станала някаква грешка, ние нямаме такава кола. Проблем ли има? Не. Ами, ако не дойдете с мен, ще се обадя в пожарната. О, не, чакайте, аз идвам. Аз мислих, че ще е поредния скучен обяд. Брънч.